Съдята, внимавай, съдята! Ево, Кук, внимавай, Парцало! Ево, не, внимайте ми, Ева! Дай папки! Браво, бе, папка! Отзад, бе! Какво говориш, бе? Не видиш ли как удари, бе? Ти си треньор, към треньор си ти, бе? Кога го удари, бе? Кога ще удари? го е Как ударил? удари? Времето не е важно, бе, педерас! Айде, жълт картон! Айде! Какво? Браво! Айде! Айде! В червен картон и гостите са с намален състав. Супер! Готови са! Готови са! Айде, Санде! Айде, Сашко! Гол! Ювелирно изпълнение на Александър Аспарухов и 1:0 за Струмска Слава. Браво, браво! И първото по време за мен леко превъзходство има на Струмска Слава. Малко имаме проблеми, както винаги, с съдиите. Те диктуват нещата. Не знам защо. Винаги на нашия стадион е така. Единствено победа ни спасява, друго няма. За мен в момента най-добре играе 13-ти номер. Той е на нов пост, централен защитник. Справя се прекрасно за сега. Червен картон не беше ли? Не го вдигна. Той е, тук този рефер не знае на 5 метра е зад играч. За второто по време очаквате ли да има съдийски тесли? О, при всички положения. Всички са подкупни. Защо са така? Това са едни марионетки на Гонзо. Пак ли бе? Само бързия фал мога да си изпълня това, който е фаулиран. Глупак! Имаш 3 грама мозък! Трябва го правим, че виж къде играе. Играе пред палантерията, не е като тия нашите подградата. Бокук, ти капитал си, бе! Бокук! Покажи му картон на той! Бокук! Ти не можеш да си капитан, бе! Бокук! Бокук! Нещастник! Прекрасен гол на Александър Аспарухов, един от местните играчи. И това е голяма радост за Струмска Слава. Домакинска победа, може би това е след 6-7 кръга. И се надяваме да останем във втора лига. Всеки един матч е все по-труден, защото ние реално се бориме за оставане. Всяка една точка не е ние като подарък. Ние трябва да си я заслужиме, трябва да играем като отбор, където показаха днеска момчетата, дух, колектив. Публиката тук може да е малко, но е сплотена и се надяваме Струмска Слава да остане във втора лига.